Казах ви, че тази тема ще коментираме с Тихомир Безлов от Центъра за изследване на демокрацията. По-интересното е откъде са изтекли тези информации и защо точно Ал-Кайда? Заради годишната през този месец август, рождения ден на Обама, след това идва 11 септември заради Мурси. Много... Да, има различни спекулации какви са причините. Включително може да продължим да избежаваме удари на безпилотни самолети, които Съединените щати нанасят през последните седмици. Проблеми в Афганистан, където има активизиране на терористичните атаки в Пакистан и така нататък. Тоест, не е един много сложен пъзъл, но това, което, нали, все пак знам фактологически, че това е общо взето нетипичен тип предупреждение. За пръв път се случва всъщност. Дори Интерпол излезе със съобщение. Да, както виждате, има и страни, които следват примера на Съединените щати. Германия, Англия, Франция, Канада направиха. Тоест, явно е споделена информация, която прави впечатление. В Съединените щати Сената и Конгреса има брифинг, който е закрит. Очевидно, нали, това не е просто, как да кажем, учебна тревога. Очевидно има така важна информация. Това, което така коментират световните медии, които имат достъп до явно добри източници, че е прихваната комуникация, електронна комуникация, това е съдомите, които е между висши членове на ръководството на Ал-Кайда. По-интересното е какъв е балансът. Дали това, което се знае, е всичко, което е изтекло, най-вероятно не. Дали нарочно се пуска информацията, че тези атентати са по-скоро в Близкия изток, Северна Африка, а може би в Европа и в самите щати. Тоест да има баланс, да не се предизвиква паника сред населението. И стигаме и до България. Нали? Общо взето всички се задават въпроса дали мишените ще бъдат в Европа или в Северна Африка. Какво се случва? Защото наистина ситуацията е за пръв път. Значи, това, което научихме все пак от Сноудън, е, че става дума за един много голям модел, да го наречем, на анализ. Тоест имате хиляди фактори в това уравнение, огромни обеми бази данни, които се анализират, и на базата на тези данни, т.е. на една така огромна и масива информация, се правят някакви оценки. Тоест, това, модели, не е, да. Това не е просто, нали, два разговора, пет разговора и така нататък. Нали, вие имате много информация, която се подрежда в тези профили, която ви дава някаква възможност да направите оценка. Имате преди, че тези оценки и прогнози се верифицират. И ако вие бъркате, отивате на опашката за супа. Тоест, нали, подбора на това дали сте прав и наказанията за това, когато не сте прав. Вие говорите в, например, Националната агенция за сигурност. Да, НСА, да. Са много сериозни. А така че, нали, това не са на нашите случки, нали, в които някакви такива приказки си разказваме, и след това, нали, няма последици. Така че... Този път работата е сериозна. При всички положения че има информация. Очевидно е, че има активност на тези структури. Очевидно е, че те не отслабват, нали, въпреки всички щети, които понесоха през последните години. Сега България в този контекст, все пак ние приемаме, че зад това, което се случи в България, не седи Ал-Кайда, седи Хизбула. И целите са други, интересите са други и така нататък. Но същевременно, нали, всеки, който гледа България в глобалния контекст, вижда, че ние сме на границата между двата свята, че в България живее най-голямия процент мюсюлманско население в Европейския съюз, страната. Спрямо населението на страната. Че ви имате, че това е една много отворена страна с огромни туристически потоци, огромни търговски потоци, които разбрах минат през тази страна. Тоест, ние няма сме никаква много... гаранция, нито пък особена защита. Само нещо много интересно. Искам да кажа, че ние все пак сме част от този контекст. Значи сами ние не би могло да бъдем обвинени, че се проваляме. Ако при нас има инцидент, това е цялостен провал на нас и съюзниците ни. Това е важно. Тоест, включително и силните.
Казахте, че може би това е, освен всичко друго, и опита за реабилитация на тази системата, призма, за която вие казахте, не, че... Не казвам, че точно на тази система е опит за реабилитация. Това има и такава хипотеза, че иска да... Така, хората, които имат пиар функции в тези специални служби, се опитват да покажат, че те, данъкоплатците, не си харчат парите на вятър, и всички тези огромни системи не са само за, как да кажем, да нарушат нашата лична сигурност, а те вършат и някаква работа. Още повече, че излязоха съобщения, нямаме време да анализираме това, което става в Германия или във Франция дори, че навсякъде службите за сигурност на развитите държави работят. Дали се казва системата Призма, дали във Франция се казва Лувър или Сена. Само, че ще направя една така оговорка, че вие може да работите, и ние сигурно се опитаме да работим, възможности, дали какви са ви ресурсите, какво можете. Значи, системата на NSA не е просто една специална служба или комбинация от специални служби, тя е резултат от това, което има, как да кажем, американската инфраструктура. Значи, ако погледнете фирмите, които, компаниите, мегакомпаниите, които предоставят информация, никой по света го няма това. Значи, вие имате Google, Microsoft, Facebook и продължаваме да броиме там още дестинък. Кой го има това? Случайно ли е, че Сноудън е в Москва, в Русия? Случайно ли е, че този, който изнесе данните, WikiLeaks, отново беше обещал да изнесе данни за Русия, за руските банки? Нищо такова не стана. За да завършваме така и вашето прогноза. Да не спекулираме. Моето впечатление, нали, от това, което имам през последното десетилетие, че Русия е много назад в тази игра. Тя е много по-назад от Китай, много по-назад от Съединените щати. Тя има потенциал, но много малко е успяла да направи в тази модерна игра. Супер, дюшеш, защото не, с нищо, да отива не, там не, или не? Не, мисля, че това проблем. Това става тук, системите се конкурират, огромни икономики, руската икономика 7 пъти по-малко от американската. Как ще се конкурират? Това е по тази тема. Накрая, тъй като завършваме, да кажете и каква е вашата прогноза за протестите в България. Безлов, Център за изследване на демокрацията, въпреки че сега е някаква лятна пауза, но от 1 септември какво би станало? Сценариите? Значи, много е трудно да се прогнозира. Значи, едни казват, септември ще бъде май, ще има много-много и протести, ще имате вълна, ще стане много трудно. Други казват, не, нищо подобно няма. Хората ще разберат, че е безсмислено, ще се откажат, протести ще стихнат и така нататък. Значи, ние не сме пророци. Ние може само да изхождаме от някаква фактология, която има. И аз изхождам от това, което има като данни на трупане в Фейсбук, в социологическите проучвания. Там... Вие малко като системата Призма в мини вариант в България. В една или много наивистичен... Така, и какво казва този анализ? Ми, ако се опитаме да подредиме това, съвсем което... накратко. Значи, независимо дали това ще отворя на общество или ГАЛБ, знаете, че те политически са много различни, горе-долу ние виждаме, че става дума, да кажем, за ГАЛАП каза 180 хиляди човека, които казват, че са протестирали, и Отворено общество каза 200 хиляди. Говорим активно протестирали. Mm-hmm. Имаме едно активно население, което очевидно не подкрепя това правителство. Mm-hmm. Същевременно имаме един сериозен процент хора, които предпочитат, нали, да тези постоянни сътресения да спрат. Т.е. те предпочитат нещо да се изчака, да се забави, да се отложи и така нататък. Така че имаме един такъв сблъсък между една такава активна част, която е по един от много интересен начин вече активен. Значи, ние това не са 90-те години, когато имаше едни партии, и които събират едни митинги. Сега виждаме, има един виртуален свят, който се среща с реалния, и виждаме как този протест продължи толкова дълго, защото имате мрежата. Тя постоянно възкресяваше протест. Така че има уникални времена. Ние всъщност не сме нещо в този път различно от света. Ние някакси се движиме в един такъв поток, където реално и виртуално се среща. Какво имате? Турция, Египет? Турция, Бразилия, ако искате, може да започнем от Окупира Уолл Стрит, протестите във Франция на десните, протестите в
Испания, Италия. Той дори Саркози, като казвате за Франция, той се събра парите, които му ги взе Оланд като субсидия на партията. Да, значи може да видите обратното в Испания, където левите са активни. Тоест, имат един свят, в който нещата няма да са по същия начин. Ние все още този, как да кажем, мрежата като политически инструмент, като политически организатор, още много незряла. Тя, вероятно, е толкова незряла, колкото беше за бизнеса в началото на десетилетието. Кой знаеше как да прави пари през 2001 и 2002 година в интернет. Но хората се научиха, виждате, че този, който не се научи, има шанс да бъде изхвърлен. Пример, Google, Microsoft. Така че, нали, тези партии, които се научат, тези политически структури, лидери, които се научат как да използват това, което тук пред нас се ражда, това е бъдещето. Малко като Обама. Ала Обама. Политическите Обама лидери, които знаят... Обама е традиционалист. Аз мисля, че това, напротив, което се появява... Стана първият мандат, мисля, че... стана чрез мрежата. Не, мисля, че е много различно това, което има в момента. Сравнение с онзи Обама. Сравнение с онзи Обама, който използваше политическите техники на набиране на средства, активиране на привърженици и така нататък, но в една структура, нали, на демократическата партия. Според мен тук имаме един много по-антисистемен процес. Което пък иронията на съдбата е, че се използва системата на социалните мрежи. Антисистемен, но с системата на мрежите. Да, те са обаче доста антисистемни. Добре. Много благодаря. Тихомир Безлов. Започнахме от Ал-Кайда и свършихме до Twitter и Facebook.